малко над 5000 квадри. Обаче тяхната тежест е между 200 и 500 кг, в зависимост от тяхното позициониране. До половин тон. Сами си направете равносметка за какъв труд става въпрос. И понеже говорим за древна история и древно строителство, ако ме слушате внимателно, ще разберете и какъв е архитектурният стил. Но тук това е армировка с оловна спойка след температурна обработка в предварителни отвори за по-висока якост и устойчивост на фасадните лицеви зидове. Това го има на живо единствено само в Старосел. Гробната камера под навеса за радостта на всички през есента на 2000-та година на пода на гроба бяха намерени всички предмети на владетеля, непокътнати от лоши хора. Вижте неговия златен пръстен печат, неговия идентичен знак, който поставя той на всяка своя заповед, с восък или зехтин. Запомнете, 24 каратово самородно злато. Това са символите на властта в антична Тракия. Неговия златен параден нагръдник, който поставя на гърдите си по време на пиршества, тържества, по време на преговори. Той е първият. Кой е първият? Владетелят. Кой е героят? Владетелят. Още един бонус от мен имате тук. Херосът. Херосът произлиза от един древнолатински разговорен език, който малко по-късно преминава в съвременния английски език. The hero. Героят. Херосът. И още един бонус от мен. Значимостта на тракийските владетели е двузначна. Това вече е за 7 и 1 втора. Когато те са на власт, те са полубогове. Когато починат, култа към тях като божество. Вечният стремеж, почет и уважение към него. Независимо колко време е бил на власт и независимо по каква причина е починал. Втората значимост на тракийските владетели. Никой един от следващия не повтаря знака на предходния. Всеки си има собствен, идентичен знак. Златен пръстен печат на 24 каратово саморобно злато. Притежание само на владетеля, неговото семейство и някои от първенците, които са приближени до него. Нещо много любопитно за мъжете, а защо не и за дамите, това е неговата лична фиала. Фиала е научно, а това са обикновени съдове за употреба на алкохол. Това е неговата лична чаша. Коя е любимата напитка на траките? Вино. Червено, гъсто, руйно вино. Това е неговата лична чаша. Прекрасно сребро с златна инкрустация на 24 каратово злато. Още един бонус от мене. Която той пръв изпива на екс с поздрав към всички присъстващи в момента. Неговият поздрав. И всички са длъжни да го последват. Окей, разбрахме, основната сграда е от наш кариерен планински магмен гранит. А това е вулканичен туф. Вулканик туф. Туфът е краен, остатъчен материал също от вулканична дейност през вековете. Но интересното е, че тук, в моята планина, ние нямаме такъв материал. Нямаме кариерна наличност от него. Най-близката позиция засякоха учените района над Стрелча. 25 км от тук, пак подножието на планината. После има малко край Звъпица и Пердоп и накрая малко край Ихтиман. Но най-близката позиция е Стрелча. Мощта и властта, транспорта е извършен. Запомнете, версията за транспорта е само една. И тя е подчинена на законите на науката. Чрез физически способ, валова система с животинска тяга. И лостов контрол. Друга версия не съществува. Материал е по-допустим, по-оптимален за обработка. Тук
Перфектните каменоделци изпълняват украсата, орнаментиката на парадния вход. Бих се радвал да запомните, тя се нарича дорийска рамка. Се нарича. В три детайла. 1, 2, 3. Първия меандрите дори са били цветни, но вече губим цветовете. И бих се радвал да запомните също. Тя е много характерна, типична украса за разцвета, апогея на антична Тракия, който е 5, 4 и първата половина на 3 век преди новата ера. По времето на моите любимци, одрисите, от Искатна династия. Същата орнаментика е засечена в Къзан Лъг, долината на царете, Къзанлъжката гробница, Александровската, Мезе, како щете, жаба могила край Стрелча и редица други. А сега ще ви кажа нещо, което е за 8:02. Искам да го запомните. Целият екзекутив. Екзекутив означава изпълнение на архитектурен стил на храмовия комплекс Тарусел е дорийски ордер. Дорийският архитектурен стил на строеж, който е най-древния вътреността. След него има още два, но за тях ще ви разкажа другия път. Тоест, главният архитект и неговия екип или е бил от древна Дория, или наши от удрисите, обучени там по заповед на владетеля, по заповед на Ситал за изпълнение. А коя е древна Дория, коя е древна Иония, Илирия, Мизия, Троя, Аркадия, Тесалия? Ще ви разкажа другия път, като се вземете 4 дена отпуска. Сега влизаме в сакралната зала. И влизаме с дълбок поклон. Кратко, точно и ясно ще ви разкажа какво се случва там. Заповядайте.